Трябва ли престъпленията, извършени по времето на комунизма, да бъдат вкарани в учебниците по история? Това ще коментираме в студиото, след като в сряда депутатът от реформаторския блок Борис Станимиров предложи да има такова учебно съдържание по предмета. В сряда беше първи работен ден на депутата от реформаторския блок Борис Станимиров. Той влезе в парламента на мястото на Меглена Кунева, която пое поста вице-премиер. Станимиров предложи с закон да бъде преразгледано съдържанието на учебниците по история и в тях да се вкарат комунистическите престъпления. Той поясни, че тази промяна е подновяване на инициативата на народния представител от Синята коалиция от 41-то Народно събрание Лъчезар Тошев. Според Борис, притеснителна е положителната оценка на 55% от българите за Тодор Живков. Той смята, че това се дължи на липсата на достатъчна информация за престъпленията по времето на комунистическия режим в учебните програми на средните училища. Господин Станимиров, да ни кажете с две изречения. Защо според вас трябва да бъдат описани престъпленията по време на комунизма, говорим за тези извършени от режима, в учебниците по история? България със закон е определила комунистическия режим като престъпен и Европа с редица резолюции, включително на Европейския парламент, е определила комунистическите режими в Европа за престъпни наравно с национал-социалистическите и фашистските режими. Ако ние не дадем на гражданите аргументи защо тези режими и тези идеологии са престъпни, как може да очакваме от тях да поддържат това мнение? Има ли в момента в българските учебници описание за режима на нацизма, например, в Германия? Има. Аз включително съм учил такива неща. Говорим в момента, защото аз нямам представа от наше време доколко се е променило съдържанието на учебниците. Мен в случая повече ме интересува, че няма за аз питам дали има, защото вие направихте паралел между нацизма и комунизма и поради тази причина казвате и той трябва да бъде описан. Има, да, трябва да бъде по същия начин описан и по същия начин преподаван. Добре, господин Чакъров, как гледате вие на тази идея? Може ли само да правя една корекция? Аз не съм председател на Съюза на комунисти в България вече, аз съм редови член. Бях допреди 2 години. Веднага ще се отрази корекцията в надписа, който ще видят. Да, веднага просто да съм веднага ще се отрази корекцията. Да се върнем обратно на темата сега. Да. Темата е, трябва ли престъпленията, извършени от режима по време на управлението... Кои са престъпленията? Може ли да ми формулирате 1-2? 1-2? Да. Например, мога да ви кажа за 3 икономически катастрофи. Това как ви изглежда като престъпление? Кои сте икономически катастрофи? Значи, едната е някъде в началото на 60-те години, едната е 70-те години, едната е края на... По какви белези характеризирате, че е катастрофа? По белези на държавни документи, които са достъпни в момента и които изследователи са изложили в своите книги. Ама това са емоции. Най-малкото, което е, не може да отречете, че на края на режима през 89-та година завършихме с 12 милиарда външен дълг. Така ли е? Това вярно ли е? Факт ли е това? Не е вярно, ще ви кажа защо. Не е вярно. Не е вярно. Мога ли да дам мнение какви са престъпленията на комунистическия режим? Чакайте сега да чуем господин Чакъров отговаря, защо не е вярно. На 10 ноември дълга на България беше 8 милиарда и 900 милиона брутен. 8 милиарда. Вие говорите и правителствата на Андрей Луканов, които нямат нищо общо с управлението на Българската комунистическа партия. Така, тогава вече до 11,5, не знам дали до 12. Господин Чакъров, 8 милиарда дълг, как ви изглежда това нещо? Като не финансова катастрофа? Сега, магазините празни, хората нямат какво да ядат? Нека да задавате въпрос. Това е брутен дълг. Нетният дълг беше 4 милиарда и половина, тъй като имахме да вземем 4,5 милиарда. Милиард и половина от Ирак, 500 милиона от Либия, имахме резерв милиард и 300 и така нататък. Не ме пипай тук, защото знам... Да не ви пипам, мога да ви пипна, например, ако искате за... Колко е сега дълга на България? Ако искате за задграничните дружества, да кажем, колко пари всъщност са изтекли в задграничните дружества и каква е тяхната... Нито един лев. Сега ще ви кажа. Задграничните дружества, те са над 250 на брой, цифрата е динамична. Не са разходвали нито един лев сами за себе си, тъй като парите винаги се утвърждаваха. Те са работили с кредити, дадени от Българската външно-търговска банка, например. Момент. Всеки кредит, всеки лев изразходван се утвърждаваше от
българските стопански обединения и министерствата. За какво говорим тогава? Това не е ли? Чакайте малко. Изтичането на милиони левове в чужбина, които не са върнали абсолютно нищо. Колко е сега дълга на България? Моля? Колко е сега дълга на България? Не мога да ви кажа в момента, не съм се занимавал, но мога да ви кажа колко е бил 89-та година. Аз ви го казах колко е. Да, и аз ви го казах. 8900, брутен. Нетният 4,5. Кажете ми сега дълга колко е, за да ви кажа, че 5 пъти не съм се занимавал. Аз се ровя в старата история и тя ми е интересна. Не може, като сте ме извикали тук, да не си защити позиция. Знаете ли колко е сега? Знаете ли колко сега публичният и частният дълг на България? Тогава България имаше само публичен, тъй като тя беше... Колко е? Кажете. Горе-долу колко предполагате? Не предполагам нищо, аз не обичам да приближава 40 милиарда евро. По курса е 50 милиарда долара. 5 пъти колкото това, което вие наричате катастрофа. Някакви икономисти сигурно подскачат в отиолите в къщи. Да подскачат. Защото вие си смятате по кой курс го смятате и как го смятате. Това не е много ясно. Съжалявам. Не, много точно ще ви го дам. Искате ли да ви кажа? Добре, обаче знаете ли какво направихме? Загърбихме човека, който иска да инициира това нещо. Дайте да чуем, защото той каза, че щял да каже какви са престъпленията. Цифрата на нея изграждате това, че режима е фалирал. Аз ви казвам, в момента е 38, по-точно 38 и 500 милиона, 38 милиона. Господин Чакъров, вие случайно да не си спомните какво беше в България 90-91 година. Защо ми ги говорите тия неща на мен? Вие малко не се ли чувствате неудобно пред хората, които се редяха на опашки за хляб и за мляко, да ми казвате, че България не е била фалирала? Вижте сега, това беше политическа технология. Това е цинизъм. Това е цинизъм, господин Чакъров. Цинизъм е да се редят хората на опашки за хляб и за мляко и вие да седите тук и да ми разправяте, че държавата не била фалирала. Извинявайте, ако обичате, може ли да изчакате, защото разговора не е между мен и вас, а разговора е с господин Станимиров. Господин Станимиров, кажете. Комунистическият режим е определен като престъпен. Това разговор дали е престъпен или не може да се води. Той е толкова адекватен, колкото ако спорим дали може да се минава на червено или не може. Иска от нас да дадем конкретни... Да, изходните визии. Ето аз ще ви кажа. Изходните визии, при които човек трябва да поиска от милицията разрешение, за да напусне страната си. И в които не само една държава, а половина Европа е превърната в затвор, в която могат да те застрелят, ако напускаш собствената си страна. Не ако се опитваш да влезеш, ако се опитваш да я напуснеш, това е престъпление. Концлагерите са престъпления. Убийството на Георги Марков е престъпление. Знаете ли, сегашният министър на отбраната Николай Ненчев преди няколко месеца ме заведе на гости у един много възрастен земеделски деец. Крум Хорозов се казва. Това е човек, който е лежал 15 години в комунистически концлагери и затвори. Има още живи такива хора, които могат да го разказват. Това е човека, който е съхранил и е нарисувал чертежите на концлагера, както е изглеждал. Аз съм ги виждал оригинални в дома му. Това е престъпление. Добре, още по темата след рекламата по Нова телевизия. Трябва ли престъпленията, извършени по време на комунизма, да бъдат вкарани в учебниците по история? За това говорим с гостите тук в студиото и бяхме стигнали до там, че господин Станимиров, който е инициатор на тази идея, ни казваше кои са престъпленията по заръка на господин Чакъров, който ни пита кои са престъпленията. Част от престъпленията. Да. Кои са те? Още. Друга част. Това да устройва ли ви господин Чакъров като отговор или да питам? Така наречения Народен съд, убийството без съд и присъда. Ами вижте какво, България била член на ООН. България имаше многомилиарден стокообмен с Европейския съюз и с Съединените щати. С цяла Европа. Тодор Живков е награден с най-високите държавни отличия на цяла Европа. Вие чухте ли господин Станимиров какво каза? Какво? Хора застреляни на границата за това, че искат да напуснат тази държава. Добре, Франция уби 2,5 милиона, когато Алжир, Тунис и Мароко се мъчиха да се създадат от нейното колониално владичество. Що не ми говорите? Що не ми говорите за това? Убиваха в собствената си държава, не в Алжир, Тунис. Кого убиваха, бе? Де говорите въобще убиваха? Добре, аз съм съгласен да говорим за престъпление. Тук съм ви донесъл нещичко, което защо не го вкараме и него. Ето, давам ви 1943 година Царското народно събрание поема закон за въвеждане на смърт за малолетни. Внася го министър на правосъдието Константин Партов. Имайте предвид, че моите родители са безпартийни. Работници, баща ми е хамален, аз съм единствен, който съм бил член на Комунистическата партия и никаква друга партия не съм членувал. Ето го закона, който е внесен и без никакво обсъждане, първо, второ, минава
законове се приема без разискване на първо, второ рече, по спешно поиска на министъра. Така. Следва веднага след това, в същия ден. Покажете го това, не знам коя е камерата. Разстрел на 7 дечица между 7 и 10 годинки. Ястребинчетата. Така, искате ли да ви покажа тук колко отрязани глави? Знаете ли, че са дадени 62 милиона и 500 хиляди за отрезани глави? И закона го изпълнява бащата на Стефан Савов, Димитър Савов. И всичко това е доказано. Всичко тези аргументи по какъв начин оборват моята теза, че престъпленията на комунистическия режим... Ще ги добавите или до 9 септември престъпленията? За да се разбере, че ще разсъждаваме по темата. Да, ще разсъждаваме по темата. Да, ама защо едното е престъпление, а другото го подминавате? Защото в Народното събрание не е приеман закон, в който се казва, че режима преди 1944 година е бил престъпен. Както и в Европейския парламент не е приеман закон, в който се казва, че режима в България до 1945 година е бил престъпен, до 1944 година. Вижте, това са конюнктурни интереси и не ме интересуват европейските цървули какво смятат. Те днеска смятат едно, утре смятат друго. Така че ние сме имали пълноценен обмен. Вие ме питахте защо говорим за престъпленията на комунизма. Защо не говорите за причина? Не, защо когато винаги се стигне до разговор за престъпленията на комунизма, се прави сравнение и паралел с други престъпления? Нека да кажем, защото за господин Чакъров, това, което каза каза господин Станимиров, престъпления ли са или не са престъпления? Не са. Това е конюнктура, това е една технология на управление. Не са престъпления. Не, вижте сега. Да разстрелваш собствените си граждани по границата. Собствени граждани, които са разстрелвани. Не дейте говорите така. Сериозно ли го говорите? Ама сериозно го говорите. Нагло е това, което прави. Аз знам това. Нагло е, разбирате. Не е нагло. Така говорите, че тук в България са вървяли, са разстрелвали хора. Не, долу на границата, хубаво на границата имаше закон. Има хора, които са загубили живота си, защото не са искали да живеят в тази територия. Извинявайте, това не е ли престъпление според вас? Ама имаше закон, който забраняваше. Момент. Господин Чакъров казва, имаше закон. В момента също има закон. Има закон от 2000-та година, гласуван от българския парламент, за обявяване на комунистическия режим за престъпен. Това е закон, гласуван от Народното събрание, излязъл в Държавен вестник. Тези не са класови, така ли? Няма и ваши класови закони. Това е въпрос на отмъщение на възмездие между двете. Този закон е точно толкова в сила, колкото закона за движение по пътищата. Иван Костов беше ли кандидат два пъти и беше предприеман за член на Комунистическата партия? Жена беше ли партиен активист? Защо не започнете от Иван Костов? Добре, престъпление ли това, че Тодор Живков взе държавата, българския народ на 6 милиона и половина 56-та година и я остави на 9? Вие взехте на 9 и сега България под 7 милиона. Това не е ли престъпление? Защо господин Чакъров е под 7 милиона? Знаете ли? Защото избягаха, защото... Така. Да. А ако не бяха разстрелвани на границата преди 89-та година, колко според вас милиона щеше да има Тодор Живков в неговата държава? Питам ви колко милиона, ако не бяха разстрелвани на границата при бягство от тази Много малко щяха да идат, защото тук имаха работа. Много малко щяха да идат. Вижте сега, господин Цветков. Знам, че сте антикомунист предубеден. Не съм предубеден. Питам ви за факти. Не питам ви за факти. Ама моля ви. Аз ще ви дам факти. Ние сме граница с най-богатите. Отговорете ми, ако беше свободно движението на хора по времето на Тодор Живков, колко милиона ще да бъдат? Така ли? Хипотези са тогава и това, че 2 милиона са избягали от България. Не са избягали, просто са отишли на друго място. И са щастливи. Разбира се, че са щастливи. Това, че български водопроводчик... И мога да ви кажа защо. Защото, както казах вчера на Васко Кръпката, комунизма от България не си отивал, господин Чакъров. За това избягаха хората. Ама си взе и тока, взе си и водата, взе си и цените, всичко. Които ги плащаха руснаците, нали? Няма значение кой ги плаща. Мога ли, господин Цветков? И дайте, аз мога да взема един заем и да ви направя милиардер веднага. Никакви заеми, аз ви казах какви са заеми. Вие защо подминахте толкова бързо тия заеми, за които ви казах, че 5 пъти числото, което ви сочи като катастрофа? Защо подминах? Ето аз ви казах 40 милиарда евро. Казах ви, че не съм се занимавал с сегашните заеми, но съм се занимавал с онези, които по времето на господин Живков са били вземани. И за парите, които са изтекли от България по времето на господин Живков. Ама това е ваше твърдение, вие не можете да докажете. Не е верно, има документи, господин Чакъров. Има дори документи на ваши колеги, има документи на Българската народна банка, от които се вижда какво е изнасено и какво е правено. Всичко е ясно. Да, всичко е ясно. Държавата е точна, господин Чакъров, като никога друг път.
Мога ли Разбирате ли? да прочета едно Извинявайте, интересно но нямам изречение? цялото време на нощта да се занимавам. Явно той е много дълъг разговор, който никога не се проведе, между другото, както трябва след 89-та година. И аз ви каня ви още веднъж и по-нататък да вземем отношение по тия въпроси. Благодаря ви за това участие. И аз благодаря.